Една от 3 жени в Европейския съюз е преживяла насилие от партньор. В България между 28 и 34% от жените са преживели насилие от партньор. Над 380 хиляди майки отглеждат децата си сами. Всяка година близо 10 хиляди развода. Над 80% от тях има поне едно дете. Около 15% от случаите след развод майките са ограничавани в достъпа до децата си, не поради липса на грижа, а поради решения на институции и съдебни битки. Над 90% от жените, участвали в проучването "Не си сама за насилието", споделят, че са преживели психическо насилие. Почти половината казват, че и децата им са били жертви, а повече от половината, че децата им са били свидетели. 85% от жените, напуснали насилника, продължават да бъдат подлагани на нови форми на тормоз, чрез съдилища, заплахи, проследяване. 75% вярват, че институциите не ги защитават. В 28 от 35 случая, когато е нарушена заповед за защита, не е последвало наказание. В 73% от убийствата на жени в България извършителят е техен настоящ или бивш партньор. Всяко 10-то дете в България е свидетел на домашно насилие. Всяко 3-то дете след развод става заложник на съдебни битки между родители. На кого са нужни подобни битки? И защо държавата няма защитни механизми? Тези данни са постоянни. Тези данни са стабилни. Тези данни са статистика.